Привет на всички приятели, познати и на всички хора, до които ще достигне тази информация, с които ще бъде споделена тази информация. Тази вечер реших така набързичко да направя този запис, защото наистина нуждата е крещяща от това да се подаде една определена информация. В последно време все повече млади хора се обръщат към мен с въпрос, с проблема, че не може да имат бебе, не може да се забремене и необходима една определена информация. Тия млади хора трябва да знаят какво да правят със своите организми, как да постъпват правилно. Преди 20 дни се обади жена, която беше правила вече 10 пъти инвитро и все неуспешно. И още от първия въпрос, който и зададох, аз разбрах, че тази жена малтретира своя организъм, а иска, нали, нещо, което е невъзможно практически да се получи, ако не се отнася с организма си по един определен начин. Друга млада двойка пак наскоро се обърна към мен за съвет. Неуспешно от 7-8 години пробват. Така че набързичко сега нуждата е крещяща. Бих искала да я направя по-подробна и с по-красиви картинки тази лекция. Това беше моя план, но времето е малко, смисъл, имаме нужда да дадем веднага информацията, но със сигурност ще има още по-хубаво направена лекция. Така как да родим здраво бебе. Дано да тръгне компютъра. При зачатието участват винаги двама човека, както мама, така и татко. Затова е много важно и двамата родители да се чувстват отговорни, а не само майката и не само да се работи с майката. Тоест, както майката, така и таткото трябва да претърпят едно определено обучение. Трябва да знаят какво трябва да направят, за да може наистина да има едно здраво бебе. Но преди да разберем какво трябва да направим, нека да видим как живеем днес. Как живеем днес, какъв е начинът на живот на младите хора, какво дишат, как живеят, с какво се хранят, дали са подложени на стрес. И всички знаем, че условията, в които живеем днес, са изключително агресивни. Това не са условията преди 100, 200 или 1000 години. Доскоро не е имало и 5G. Само преди, да кажем, 100 години не е имало газирани напитки, навика да се пият 5 кафета на ден, много вредни навици, консерванти, оцветители, овкусители и няма да изброяваме всички замърсители и всички агресии, на които сме подложени. Това естествено не влияе и не се отразява добре на нашия организъм. Когато организмът се замърсява с всичко това, което попада в него, се закисляват нашите вътрешни среди. Ние на 70% сме направени от вода. И това закисление поражда куп проблеми в нашия организъм. Пак отново, нали, всичко това действа пагубно. Самата радиация от компютри, антени, цигарен дим, алкохол, да не говорим за въглехидратите, за злоупотребата на днешно време с въглехидрати. Телата ни са препълнени с излишни мазнини поради неправилна обмяна на веществата. Нарушен е масния метаболизъм, нарушен е белтъчния метаболизъм, нарушен е въглехидратния метаболизъм на организма. При едно сериозно закисление, какво се получава? Казахме, ние на 70% сме направени от вода. Тази вода не съществува в нашия организъм под формата на вода, под формата на различни биологични течности. Кръв, лимфа, панкреатичен сок, слюнка и спермата също е биологична течност. И като погледнем какво става, поели сме едно огромно количество токсини, закислили са се нашите вътрешни среди, биологичните течности, а всички знаем, че попадайки много токсини в организма, те са равносилни на отрова, а тази отрова поражда закисление в нашите вътрешни среди, т.е. те променят своят pH. И какво става? Закислението всички знаем е корозивно. Нека да пробваме да си поставим ръцете в сярна или солна киселина. Всичко ще окапе по същия начин. Например, кръвта. 90% от съдържанието на кръвта е вода. А младите хора колко вода пият? Изпива ли всеки един от вас 40 мл на килограм телесно тегло? Нека всеки да си сметне колко вода трябва да изпива.
Липсвайки, дехидратирайки организма, напълвайки го с токсини, с вредни вещества, какво се получава? Закислява се кръвта, а pH на кръвта, коридора на pH на кръвта е много, много тесничък, от 7,35 до 7,45 и 3. И ако ние не създадем условия, за да поддържаме този алкално-киселинен баланс в кръвта, какво може да се получи? Започват компенсационни процеси. Щем не щем, тялото казва, аз ще умра, само ако паднем на 7,2 кръвта, ако падне, ние отиваме в кома. На 7,1 ние вече сме на ония свят, ако кръвта се закисли до такава степен. И тялото казва, имам нужда от вода, обаче моя стопанин не ми дава достатъчно количество вода, за да мога да разтворя тези токсини и да ги изхвърля навън чрез пикочно-уринарната система. Моя стопанин не се отнася правилно с мен, продължават в това тяло да постъпват боклуци. Трябва да направя нещо, за да не загина. И тук вече включваме компенсаториката. Започват да се изтеглят калция от костите, магнезия от мускулите, желязото от кръвта. И по този начин тези алкални елементи отиват, за да поддържат алкално-киселинния баланс в нашата кръв. И то биват изразходени съвършено на празно. Не остават там, където трябва да останат, за да си свършат работата, тези прециозни, важни за нас елементи, а ги изразходваме на празно, за да поддържаме алкално-киселинния баланс в кръвта, за да не умрем. И ето как по този начин костите се изтъняват, мускулите започват да отслабват, желязото от кръвта липсва, започваме да се чувстваме все по-уморени, да нямаме сили, искаме да имаме бебе. Как да стане? Как да се формира скелетно-мускулния апарат на това бебе, ако на нас самите ни липсва калций или магнезий? Какво можем да дадем ние на този плод? Няма шанс да се получи. Когато липсва вода в тялото, как да се образува плацентата? Всички знаем, трябва да се напълни. Вътре има вода в тая плацента. Как да стане, ако ние не сме приели достатъчно количество вода, ако ние не сме хидратирали този организъм? Няма шанс да се получи. Природата си знае работата. Първи месец, втори месец, спонтанен аборт. Защо? Защото организма на майката не може да даде нищо на това дете. Не може да го нахрани. Не може да се образува течността в плацентата. И това са сериозни проблеми. Затова хората трябва да го знаят. Сперматозоида също, за да достигне яйцеклетката. Ако погледнете един сперматозоид под микроскоп, вие ще видите, че отпреде на връхчето има нещо светещо. Това светещо нещо е калций. Калция задвижва сперматозоида. Ако ние сме изразходили на празно калция от организма, за да поддържаме алкално-киселинния баланс, защото не сме се хранили правилно, не сме внимавали да не се стресираме, не сме си почивали достатъчно боклуци, не сме хидратирали организма, не сме приели едно определено количество вода, за да разтвориме тия токсини, да ги изхвърлиме навън. Не сме нахранили нашия организъм с това, което има нужда. Клетките не ядат кебабчета и кюфтета и макарони, както постоянно аз казвам, а клетките имат нужда от едно определено количество минерали, витамини, аминокиселини, ненаситени масни киселини и така нататък. И ако това нещо го няма как да се получи, ние нямаме какво да дадеме на този плод. Сперматозоида, ако ние сме изразходили калций от организма, за да поддържаме алкално-киселинния баланс в кръвта и няма достатъчно калций, как да се задвижи този сперматозоид, как да достигне яйцеклетката? Така че както майката, така и бащата трябва да си обърнат внимание. Трябва една добра поддръжка на алкално-киселинния баланс. Трябва едно сериозно прочистване на организма, едно добро напояване на организма. Трябва да създадем нормални условия, за да може това, което искаме, да се случи. Казахме, какъв е резултат от неправилния ни начин на живот, от неправилните ни навици, от факта, че не приемаме достатъчно количество качествена вода, висока степен на интоксикация. Сега, репродуктивният апарат, какво става? Когато организма силно се интоксикира и задържа токсини, да не говорим, че на днешно време, ако се забележите, хората по принцип, ако вече евакуират, отиват по голяма нужда, веднъж на ден, това е вече супер добре. Тоест, а пък да не говорим, че за официалната медицина това е норма. Веднъж на ден вече е хроничен запек. Колкото пъти се храним, толкова пъти трябва да се изхождаме по голяма нужда.
поне 2 пъти на ден. Токсините трябва да излизат навън от организма. 80% от токсините са водоразтворими, пием водичка и ги изхвърляме навън разтваряме ги и ги изхвърляме навън чрез урината, и 20% от токсините са масно разтворими. Те се изхвърлят чрез стомашно-чревния тракт навън. Крайният продукт са фекалиите в тоалетната. Това е. Да не забравяме, че ако не сме дъвкали правилно и сме хвърляли надолу цели парлаци храна, какво се получава? Първият етап на храносмилане, който е в устата, ние сме го прескочили. Не сме облели добре храната с слюнка. Да не говорим, че ако не сме пили вода, и слюнка няма да има. В слюнката има ензим амилаза, така че храната не е разградена тук. Отива в стомаха. Не сме пили достатъчно вода. Няма достатъчно производство на стомашен сок и там да бъде разградена храната. Отива към червата. Какво става в червата? Там също трябва да има едни определени сокове и ако липсва вода в организма, и тия сокчета трудно могат да излязат, за да доразградат храната. И се получава така, че ние нищо не можем да занесем на нашите клетки като храна, защото тази храна слиза в червата не е обработена. И тази храна остава да гние, да ферментира по стените на червата, да тежи там на тия черва, нарушава се перисталтиката на червата и имаме задържане на хранителни отпадъци, които трябва добре да е обработена храната, да отиде като витамини, минерали до клетките, това, което не е необходимо, чрез фекалите да се изхвърли навън. Да, ако не сме приели едно определено количество вода, и фекалиите не могат да се образуват. Така че какво става? Расте степента на интоксикация, в червата стават чудеса, закислена среда, гниене, ферментация. Започва едно така сериозно развитие на патогенна флора, гъби, бактерии, паразити. Това в червата. А да не забравяме, че задната стена на матката опира до стената на червата, така че много често жените казват, имам трихомоназа в вагината. А трихомоназата местото е в червата, но когато в червата е всичко препълнено, тая патогенна флора преминава, гъби, кандиди, преминават в репродуктивния женски апарат, в репродуктивния мъжки апарат. Всичко е там долу, червата и простатата са там близо. Нищичко не им струва на тия паразити. От едната страна да се преместят на другата. Статистики, които публикуват институти, които се занимават с здравето на простатата. Повече институти са публикували и като среден процент от това, което публикуват, че 70% от проблемите с простатата се дължат на замърсени черва, на дебело черво, което задържа, което е пълно с патогенна флора, и това нещо отива да вреди при жените кисти, миоми, фиброми, а при мъжете вече аденом на простатата. Проблеми с репродуктивните апарати, както мъжки, така и женски. Така че, когато имаме проблем с това да имаме бебе, проблема не е само едностранен, не е само при жената. Мъжът също трябва да си обърне внимание. Неговия репродуктивен апарат трябва да е изряден. Сперматозоидите трябва да са самата сперма трябва да има добър алкално-киселинен баланс и достатъчно количество калци в организма, за да може тия сперматозоиди да достигнат яйцеклетката, да гарантираме, за да може да е здрав репродуктивния мъжки апарат, женския също, кисти, миоми, фиброми, благодарение на развитието на патогенна флора в червата. Защо? Защото не сме се хранили правилно, не сме дъвкали достатъчно, не сме пили едно определено количество вода, не сме почистили организма, а сме го напълнили с боклуци. И е станал токсичния багаж, вече започва да прелива от нашия организъм. Клетките са недохранени, защото когато в червата бурчи и кипи, самите черва нямат вече, не могат да гарантират една определена усвояемост на хранителните вещества. Власинките на тънките черва се повреждат и това вече нарушава усвояемостта на хранителни вещества на целия организъм, на клетките на целия организъм. Така че хем сме недохранени, хем сме замърсени, хем сме закислени, а искаме да имаме бебе. Няма как да стане 2 плюс 2 прави 4 и няма шанс да направи 5. Затова тази вечер реших на бързичко
да дам важна информация. И какво трябва да направим? Майката и бащата трябва да почистят вътрешните си среди и да ги подхранят достатъчно. Трябва да разтвориме токсините, да ги изхвърлиме навън. Както 20% токсини масно разтворими, така и 70% токсини водоразтворими. Това трябва всичко да се разтвори, да се изхвърли навън от организма по един или по друг начин и трябва да нахраниме този организъм, за да имаме какво да дадеме на това бебе. Как започва подготовката? Хубаво е поне 1 година преди да се зачене това нещо да се планира и да се започне нещо да се прави, за да нямаме стресове и проблеми по време на бременността, за да няма рискове от спонтанни аборти или вече да сме развели белия байрак и да сме тръгнали към инвитрото. Затова 6 етапа. Трябва да подготвим и да раздвижиме вътрешните среди, когато 90% от съдържанието на кръвта е вода. Много пъти на моите лекции съм показвала каква е кръвта на един човек, който има нужда от 4 литра вода на ден и който приема 3 чаши, максимум литър вода на ден. Как всичко е гъсто, лепкаво, няма движение, като тоткал, а вътрешните среди кръвта трябва да движи, всичко трябва да движи. Не можем да си позволим да не държим в добра кондиция нашата вътрешна вода. След това имаме програма Коловада. Това е двуседмична програма за почистване. Всичко от по 1 месец. Първо месец, 2, зависи, нали. Подготовка и раздвижване на вътрешните среди. Приемаме добра вода, качествена вода с едни определени показатели трябва да бъде тая вода, за да си свърши работата. Приемаме ензими, за да можем да разтворим както 20% токсини масно разтворими, така и с качествената вода 80% токсини водоразтворими. След това правим една програма от 14 дни, комплексна, много добра програма, която прочиства целия стомашно-чревен тракт от устата, завършвайки с ануса. Тоест, благодарение на тази програма ние почистваме паразити, ние почистваме гъби, ние почистваме токсини от организма, извеждаме и премахваме шлаките. Това, което се е отложило с години по стените на червата. А хората нямат хигиенни навици. Да, хигиенен навик доколкото да си направя душче и да си облека чисти дрежки. А отвътре също трябва да има хигиена. Стомашно-чревният тракт има ежедневни практики. Вътрешен душ се казва. Сутрин аз винаги съветвам хората. 650 мл топла коралова вода. Кораловата вода притежава едни определени свойства, дренажни, и подпомага допълнително прочистването на организма. Това се казва вътрешен душ на целия стомашно-чревен тракт. Това е задължителна ежедневна хигиена. 2 пъти в годината програмата Коловада, за да почистваме това, което се е отложило по стените на червата в рамките на годината. 2 пъти в годината, пролет и есен, програмата Коловада. Говориме за едни такива хигиенни навици, които човек трябва да поддържа в рамките на целия си живот. Но, за жалост, хората не са научени. Това са неща, на които трябва да ги учат още в училище. Да правим тази програма за 14 дни. След това започваме антигъбична и антипаразитна програма за 1 месец. След това започваме, отново правим Коловада, пак целият стомашно-чревен тракт. Ако някой паразит, нещичко се е залепило там, я по стените на стомаха, я по стените на червата, да бъде изтеглено. След това разтоварваме бъбреците. Хубаво е да подсилим този бъбречен дренаж, да могат да работят добре тия бъбреци, за да може по време на бременността да ми се гарантира една добра дезинтоксикация, да не остава нищо в организма ми, което може да замърси и да повреди плода. И след това отиваме да храниме нашите клетки, нашия организъм с минерали, витамини, аминокиселини, ненаситени масни киселини, ензими, пробиотици и да повишаваме имунитета. Имунитета вече се повишава в момента, в който ние отидем да повлияем на алкално-киселинния баланс, пиейки една добра алкална вода в правилни количества за деня. Това се вижда много добре на микроскоп и това също съм го пускала честичко. В момента, в който ние алкализираме организма и му дадем, пак примера с човека, който тежи
100 кг и пие 3-4 чаши вода на ден, напояваме го с 3 чаши алкална вода и само след половин час му вземаме отново кръв. И виждаме как клетките на имунната система се появяват. В първия случай, когато има сериозно закисление, такива клетки няма, когато кръвта се е сгъстила и се е слепила. Това не е кондиция, в която имунната система може да работи. А това е една изключително важна информация за една бъдеща майка, за една жена, която се готви да зачене, която трябва през 9-те си месеца на бременността да има една добра и здрава имунна система, за да не се налага по време на бременността да приема боклуци, отрови и медикаменти. Затова важно е да се обърне внимание на имунната система и много бързо имунната система започва да работи. Ние го виждаме след като напоим организма и само след половин час вземаме кръв. Как клетките на имунната система се появяват, започват да фагоцитират и започват да си вършат работата, да гонят бактерии. И това е красиво, много прекрасно. Само с едно добро напояване на организма. Това са такива много простичка информация. Аз винаги казвам, истината е зад вратата. Просто обърни се и погледни. Не е нужно да си професор, доктор на медицинските науки и да даваш кой знае какви информации и заключения. Толкова е простичко да се роди здраво бебе. Не е необходимо да се прави кой знае какво. Просто да дадем на организма това, от което има нужда и той ще ни се отблагодари. Най-страшните врагове за здравето на майката и на плода. Може всеки един от вас да отиде в интернет, когато вече реши и да се подготви за тази информация. Аспартам, неотам, моносодиум, глутамат, хидролизиран растителен протеин, цистеин, фталати, триклозан. В интернет напишете вредни вещества или там врагове за здравето на майката и плода. Веднага ще ви излезе всичко. Кой продукт, какво прави, какво може да причини. Аспартама не само вреди на мозъка, той е канцерогенен при 37 градуса температура, превръща се в формалдехид. Така че много са вредните въздействия, които тези продукти, тези субстанции могат да окажат върху майката и плода. Няма даже да се спирам. Всички можете да отидете в интернет и да видите това, което наистина е сериозно и може да навреди. Да не говорим за това, че на днешно време и трудничко можем да се опазим, имайки предвид и химтрейлерите, които отгоре пускат и изключително агресивната замърсена среда, в която живеем. Затова е много важно ние да противодействаме, ние да контрастираме на тази огромна интоксикация, на която сме подложени днес. Тук пак вредни навици, също е важно да се внимава. Ако е полезно за майката и бебето. Това също можете да се информирате в интернет, като хранителни продукти, кое какво дава. Холина дава яйце, броколи, карфиол, зеле, фолиевата киселина, къде се съдържа, омега, МСМ, сярата, йода, витамин Е, алфа-липоевата киселина, пак в карфиолите, в зелетата. Просто можете да отидете в интернет да се поинформирате както за вредните, така и за полезните за майката и бебето вещества и субстанции. От коралко, аминокиселините, какво е необходимо? Всичко това, което е необходимо за клетките на един организъм, за да бъде здрав, за да могат те да са нахранени. Аминокиселини, въглехидрати, ненаситени масни киселини, минерали, витамини, пробиотици, ензими. Не съм ги написала тук ензимите. Значи това всичкото можете да го намерите в коралко. Противити, спирулина, профибър, фибрите също са много добри. Те даже имат и абсорбиращ ефект относно токсините. Ненаситени масни киселини, омега-3, масло от черен дроб на акула. Важно е да се даде добра храна на организма. Пренатал в Корал Клуб сега това е един сравнително нов продукт, който съдържа абсолютно всичко, което е необходимо на бъдещата майка за по време на бременността. Така че можете да отворите също каталога, можете да се обърнете към вашите консултанти и те ще ви водят стъпка по стъпка, както в подготовката на организма, да алкализирате добре, да прочистите добре организма с специфични целенасочени програми, така и относно храненето на самите клетки. Първо казахме да подготвим организма, както на майката, така и на таткото,
да локализираме добре организмите, да ги напоим, да ги почистим и след това да започнем да храним. В момента, в който сме почистили вече организми, започваме да храним, тогава вече е гарантирано, че желаният резултат ще дойде. Защо? Защото ние сме направени от Бога по перфектен начин. Ние нямаме проблеми, за да бъдем здрави. Проблема си го създаваме ние. От една страна, защото не знаем, от друга страна, защото наистина сме подхвърлени на сериозна агресия от страна на околния свят. Но за това ние даваме тази информация. Постоянно гледаме да информираме хората, да направим нещо, за да може всеки човек да се погрижи за себе си. Не бих казала, че е научно доказано, но самата практика го показва. Работя от дълги години в холистичен терапевт, съм и се занимавам и съм виждала много и невероятно много случаи. Идвали са при мен хора с какви ли не диагнози. Моята цел не е да лекувам. Моята цел е да дам на организма това, от което има нужда, да го поставя в нормални за живот условия. Да направя така, че на организма да му е добре, да му дам това, което иска. В момента, в който ние поставим организма в нормална кондиция, за да може да работи, няма значение от диагнозата. Всичко отново регредира. Всичко отново се автовъзстановява. Невероятен е човешкият организъм. Той има тези способности. Така че това беше набързичко информацията, която исках да ви предам. Обещавам, че ще направим още една лекция, може би с моята колежка Камелия Йорданова. Ще направим и по-красиви картинки, ще дадем и още по-подробна информация. Но набързичко това, което трябва да запомните, да локализираме, да напоим организма, да го почистим, да го нахраним добре и по време на цялата бременност също да можем, да гарантираме едно добро хранене на клетъчно ниво. Не можем да претендираме да имаме бебе, ако ни липсва калций в организма, ако ни падат косите, ако вече сме с начален стадий на остеопороза. Първо калция трябва да стигне за нашия организъм, за да може да дадем нещичко и на бебето. Не можем да претендираме да износим един здрав плод, ако ние още преди да забременеем вече сме уморени, нервни, никакви. Няма как да стане. Трябва да сме в добра кондиция, за да можем да дадем нещо на този плод. В Корал купиме продукти и за бебета, също така, когато, да кажем, по време на бременността, ако бременната майка нещо се разболее и хване някой вирус, може, без да се стига до по-сериозни медикаменти, да се повлияе много добре и да не достигаме до агресивни лечения, а също така и с бебенцата в момента, в който се родят, също има продукти, които могат даже веднага да бъдат давани на бебенцата, за да се почувстват по-добре, за да бъдат нахранени по-добре. Така че обръщайте се към вашите консултанти, на разположение сме. Можете да задавате въпроси и в групата Платформа на здравето, и в групата Само здраве с D&G на Димитринка Кабакова, групи Facebook. Следете нашите канали YouTube, Мариела Иванова програми Detox, Само здраве с D&G канал YouTube, каналът на холистичен терапевт Камелия Йорданова, моя колежка. И задавайте въпроси. Ние сме на разположение да направим както целенасочена програма, така и да дадем съвет, така и да проследим една майка, която вече е поела този път и вече плодът е вътре. Така че до нови срещи! Сега да спра.